Мите, здравей! Ма, защо караш без каска, бе, човек? Ама аз само за малко, нали виж да дойда. Ами няма малко, няма много. Знаеш колко бързо става белята? То като е 50 кубика, виж, той е касено с колелото. Знаеш какви неща съм виждал? Това е епизода, в който ще си говорим именно за моторите и автомобилите. Да направим точно този епизод, защото все има едно неписано такова напрежение между те. Точно така, искам да напомня, че правим тези епизоди заедно с Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата, гумите Bridgestone, Bosch Engineering Център София и разбира се Most Auto. И мотори не се кара така без яке, без каска, без бутуши, без ръкавици. Гледай го тук как кара, гледай как е! Напредна гума, а? Ти мотори ли караш, бе? Ма кой те научи тебе да караш? Чай, сега нещо ще ни покаже. Да, какво? Че моторът е хубав. И какво? Нищо. Скутера си вземеш. А това какво да го правиш? А ние какво ще правим с това мотор? Даже не имаме каски. Предлагам ти да направим един епизод за това как трябва да се пазим взаимно по пътищата. Както ние мотористи, така и мотористите нас. Днеска да обясним всъщност кое е редно, кое не е редно, защо воюват постоянно автомобилисти и мотористи не се харесват. Всъщност днеска ще покажем защо трябва да сме колегиални и с какво трябва да си помагаме, защото всъщност се оказва, че моторите не могат да спират и да завиват така както колите, нищо, че колите са по-обикновени, а пък моторът е толкова бърз. Точно така, и затова ще направим няколко експеримента, ще поговорим с един от най-големите експерти за мотори в България и разбира се, надявам се, сме полезни на тези, които ни гледат. Днес ще си говорим за това, за кое, че не трябва да делиме автомобилистите от мотористите, а трябва да разбереме, че едните не трябва да се дразнат на другите, а всъщност трябва да бъдем колегиални. Днес тук имаме двама души, двама експерти, двама души, които наистина са много добри и те разбират точно това. Доцент Димитър Илиев, който разбира от автомобилите, и Ангел Караньотов, който разбира от моторите. Мите, кажи кой е Ангел Караньотов? Аз не смятам, че той има нужда от представяне. Всички знаят, че това е един от най-добрите мотоциклетисти на България. Става шампион в няколко различни дисциплини. Ангел е човек, който може да ни каже много по отношение на безопасността за мотоциклетистите. Добре, Ангеле, какви са основните проблеми, защото винаги излизам да карам мотор, автомобилите се ми пречат, все едно заяждане, тия с колите, после път тия с колите, викат тия па с тия мотори, минават отляво, минават отдясно. Има една така неофициална нехаресваност, ако мога така да се израза. Основните проблеми, лично според мен, са два. Първият е, че ти си купуваш мотор, за да си носиш някаква наслада. Нищо, че ходиш до работа и обратно или да купиш хляб, ти гледаш да съчетаеш полезното с приятното. Мотора е най-евтината покупка, която може да обедини тези две неща. Другия проблем е, че много лесно се свиква с високата скорост. Дори вече по-малолитражните кубатури мотоциклети са способни да развият много високи скорости. Скоростта е един фактор, с който се свиква много лесно. Когато ти един път дигнеш 200 км, втория път за тебе вече изобщо не е предизвикателство и за тебе това е нещо нормално. Само че в този момент, когато имаш нужда да направиш някаква корекция, маневра или да промениш скоростта или посоката на движение рязко, ти си неспособен. Всъщност, кои са най-напрегнатите ситуации? Аз карам също мотор много отдавна. Проблемите при мотоциклета могат да бъдат много, стига да нямаш разум. Обаче и да имаш разум, като мотоциклетист, остава един основен проблем. И това е така наречения обратен ляв завой, който е забранен за колите, за автомобилите. Това отнема животи. Както и мигача. Хората трябва да разберат, моля ви се, абсолютно всички хора на тая планета, които гледате това видео, разкажете на всички, моля ви се, не е толкова трудно, една секунда е да пуснеш мигача. Когато мотора идва отзад, ако е кола, ще те удари отзад и ще ти смачка бронята или ще ти щупи стоповете. Обаче, когато е мотор и ти не пуснеш мигач и завиеш наляво, той ще се удари в тебе и ще умреш, ще го убиеш. Не го прави, моля се. Аз обаче искам да допълна нещо.
допълни. Проблема с моторите, според мен, до голяма степен се дължи на отнемането на предимство. Тоест, когато някой автомобил иска да се включи в главен път, поглежда един път, поглежда втори път, на другата страна и тръгва. Истината обаче е, че мотора по-трудно се забелязва. Той е по-тесен и окото му трябва малко повече време, по-задълбочено да го гледа. Освен това, много често, ще ме прощаваш, но това е самата истина и това е, което много дразни хората, които карат автомобили, е, че мотористите превишават скоростта. И той я превишават в пъти. И когато ти погледнеш, няма никой, тръгваш и в един момент вече има някой. И той някой идва с такава скорост, с която той е безпомощен. Човека нищо не може вече да направи. Можел е да го направи преди това, ако е спазвал ограниченията на скоростта. И всъщност искам да обсъдим точно този проблем. Защо мотористите карат толкова бързо между колите? Ами не ми се иска да е така, но факт е, че всеки, който е превишил скоростта с мотоциклет, го прави абсолютно съзнателно и го прави с една единствена причина – удоволствие. Ама той мотора сам го кара това нещо да го прави. Ти много добре знаеш, че пистови мотор само първа тръгваш и втора и той вече е на 100. Не е точно така. Това е основното оправдание. Не е точно така. 100 са си 100. Ти като си с 100, знаеш, че в града си 100 и знаеш, че не трябва да го правиш. Това, че ти се чувстваш сигурен, че няма коли, че няма пешеходци, че булеварът да е достатъчно широк, не означава, че трябва да го правиш. Не подкрепям мотористите, разберете ме правилно, и виждам, че вие даже малко повече ги защитавате. Дори в момента се чувствам неудобно, защото аз като техен представител тук, аз искам да ги, как да кажа, леко да ги смъмря. Добре, може да се каже, че тия, които са стрит рейсърите, като Ghost Rider едно време, дето имаше едно клипче, да дават газ по улиците, не обичат да карат на писти и не го правят. По-скоро си ката да кажеш, че хубава на някаква писта да ти карам, тук гледай какво става по светофарите. Не. И като отидат на писта са гола вода. Не може да се каже. Това е задължително. Така ли? Точно така. Тоест, защото съм забелязал, че много от вас, които се състезавате по пистите, си карате скутерите или тротинетките в града, а силните истински мотори карате на Искаш писта. да ти кажа нещо. Много професионални състезатели в договорите ме е описано след такива големи букви, че не могат да карат мотоциклети на пътя. Да, бе, наистина. Да. Сега, ние тук с вас ще говорим за това какво се случва на пътя. Това, което се случва на пистата, няма абсолютно никакво значение като показатели. Мотоциклета на пътя във всеки един показател, колкото и да е модерен мотоциклета, ново поколение, технически напреднал вече, е доста по-слаб в много отношения. По-силен е само в едно. Смятам, и за двамата ще лесно да отговорите. В кое е направо? Максимална скорост. Оттам нататък. Смяна на посока. Минус за мотора. Намаляване на скоростта. Екстремно спиране. Минус. Как всички ще кажат, аз като го натисна и това, и той ще спре. Да, Фивка, те казват, но показателите са други. Несравнимо е. Ставали сме свидетели на много такива басове дори. От тук до морето, от морето до тук. Нали знаеш, споровете са едни и същи, несравними са двете машини. Колкото и да е напредна мотоциклета и с една посредствена кола. Понапреднаха моторите до около 2007-2008, нямаха почти никакви системи за сигурност. Какво се случва сега? В момента имат абсолютно всички системи, които имат автомобилите, включително дори бих казал още по-напредничево нещо. В Bosch Engineering Center София се разработва тази мултифункционална камера, за която говорим непрекъснато. Тя има за цел точно това да прави, да следи тези така уязвими участници в движението, към които спадат и мотоциклетите. Всъщност колата реагира с натискане на спирачка преди още човека да може да си каже, я чакай сега да си преместя кръка, нали? Колата вече е натиснала спирачка. Но моторите страхотно са се развили и Ангел по-добре даже ще обясни от мен. Те имат и ABS и такава система за стабилност и изобщо вече имат такива круз контроли адаптивни, поддържаща скорост, система за аварийно спиране. Напред са нещата и при моторите. Знаеш ли, когато вземеш един мотор от съвсем ново поколение, той буквално когато всички системи за сигурност работят на максимална степен, защото и това можеш да контролираш, в каква степен да ти помага, моторът е изключително скучен за каране. Буквално трябва да си виртуоз, за да направиш някаква грешка или да паднеш. Нали, трябва много да го искаш. Но новите машини ти позволяват и едното, и скуката, и бързината, и удоволствието. Автомобилите обикновено
заради дупките започнаха да се движат много върху осевата линия. Без значение, ако са две ленти и си в дясна лента, пак се движи върху лентата. Върху линията. Ако си в лява лента, пак се движи върху. Моля ви се, карайте си в средата. Да, има дупки, неприятно е. Обаче в крайна сметка, като дойде мотор отзад, той трябва да погледне, за да те изпревари. Когато седиш на осевата линия, няма как да се случи това нещо. Когато караш на осевата линия и започнете да се разминавате с мотор, който вече е легнал в завоя, и ще го ударите челно и той ще умре. А да не кажем, че може и тебе да убие. Карайте си вътре в платот, не се разсейвайте. Разкажи ми за самите завои. Разкажи ми за еските, разкажи ми за дупките. Всичко, което каза до тук, е абсолютно така. И ти сам отговори на въпроса, кое е така най-основният проблем. Това е завоите. И това, че един моторист не може, когато е заходил в завоя, той си има изградена някаква траектория в главата. Предварително е решил откъде ще мине. Точно така. Било то правилно или неправилно. Ти си малко като трамвай, който върви по релс. Каквото и да правиш, промяната на посока може да бъде в много минимални козметични граници, които често не те устройват. И оттам идва проблема. Било или в завой, или за обикаляне на някаква дупка. Случва ли ти се, когато караш успоредно до кола, което е много непрепоръчително, успоредно до кола, тя да заобиколи дупка от към тебе? От това ме е било най-много страх. Единственото, което можеш да направиш ти в този момент е да го отчетеш, че ще се ударите. Ти не можеш да направиш нищо друго. Тук е момента и да изкоментирате двамата и настилката. Аз смятам, че състоянието на българските пътища не е идеално и това може да го забележи абсолютно всеки човек. Не е идеално. Това е трагично. Също така има един много сериозен проблем, който се пропуска и това е, може би, релефа на асфалта. Българския асфалт, дори новия, който се полага, е изключително гладък. А когато едно нещо е гладко, при дъжд, при него става невъзможно да се движиш, особено на две гуми. Айде колите горе-долу на 4 гуми, нали, 4 точки. Но представи си, като излезеш мокър от басейна, да тичаш по някакви гладки плочки. Да, можеш ли да тичаш? как се пада на врат. Даже затова се слагат тия табели, нали, хлъзгав под, хлъзгав. На много места асфалта така е износен или е толкова гладък, че буквално при дъжд там става се носи на хлъзгав под. Едно и също е. И не знам, аз поне много рядко карам мотор, но за мен това е силно голям проблем за мотористите, този асфалт. Има начин човек да го разпознава, ако се научи да гледа, да сканира там, където асфалта блести, там, където е станал абсолютно гладък, замазан от грес, масло, нафта, каквото е текло по земята, всичко. Пясък, прах. Гума. Нали, там трябва да бъдете изключително внимателни, просто защото сцеплението. Ти кажи какво е за мотора. Аз за колата го усещам, че има завои, на които с 40 км в час колата ми влиза в недозавиване. Разбира се, че с мотоциклета всичко е много по-опасно. Едно елементарно подхлъзване на автомобил в градски условия може на някой момиченце да изслучи, дори без да е разбрал, че това се случва. Хоп-хоп, колата да се намести. Коригира СП-то и край. Да, при мотора почти няма такава фаза, в която ти можеш да подхлъзнеш без да усетиш. Там просто се подхлъзваш и падаш. Мога да дам така един съвет, ако мога да кажа, при падане. Има един лав, ще ме разберете. Хубаво е да паднеш преди да се пребиеш. Разбираш ли какво искам да кажа? Да, разбрахме те много добре. Да. Съвета ми е, все пак, ако се стигне до някаква ситуация, в която падането е неизбежно, съвета ми е, избирайте там, където тялото ви няма да спре на нула. Няма да има никакво спиране. Дори да е, ако щеш някаква пропаст, нали, образно казано, по-добре там, отколко да спреш някъде, да те е ясна съдбата, че спираш на нула. В тази връзка искам да разкажа нещо на всички, които ни гледат в момента, което тогава го видях, стана пред мен и беше брутално. В Гърция бяхме, едно младо момче, наистина младо, не знам дали имаше даже книжка. Един автомобил го засече с един скутер. Момчето падна с не повече от 15-20 км в час. Обаче почина, загина там на място, защото нямаше каска. И сега е момента да се обърна към всички, които карате мотори. Екипа, каската, ръкавиците, обувките, всичкото това има огромна роля за вашата здраве, за вашата безопасност. Буквално, ако аз сега падна от този стол и си ударя главата отзад, без да се движа дори, със сигурност ще имам някакви проблеми по главата. Главата на човека е много крехка. Обясни ти за каските, колко са важни те. Екипировката е нещо, което не спира да се развива. Нали, има и каска, обаче има и каска. Съветвам човек да не пести от каска,
Ръкавици. Защо ръкавици? Защото винаги първо си падаме на ръцете. Нали, ти ако първо паднеш на глава, това са единични случаи, много тежки падания. И бутуши. Това са най-важните неща. Оттам нататък вече има различни видове екипировки. Било то с airbag дори, било то с други материали, които са меки, само при удар се втвърдяват. Много в интересна посока вече се развиват тези протектори и наистина не пестете от това. Това е една дългосрочна инвестиция. Тя не се сменя често. Купувате си най-доброто и то наистина остава добро винаги. От кое те е страх най-много, като караш по улицата? Мене ме е страх най-много от този комфорт, който ти предлага колата. И това, че ти в нея много често почиваш, мислиш за работа, отпускаш се, дори си вършиш работа по телефона. Най-голямото ми опасение е да не пострадам от такъв човек, който е просто в пълно, абсолютно комфортна среда и не знае, че аз съм някъде около него. Какво искаш всъщност да кажеш като съвет и на мотористите, и на автомобилистите? Съвета ми към мотористите е, те така и така винаги ще са виновни. Според мен, просто намалете една идейка скоростта. Дори може те самите да си направят някакъв експеримент с техните възможности, с техните мотоциклети и така както са подготвени, да кажем да спрат с 25 км максимално рязко и да спрат с 35 км. Нали говорим за две скорости, които са изключително ниски. Нали? Да. На пръв поглед безопасни, нека да видят каква ще е разликата в метрите и вече да си правят хиляди съпоставки. А за автомобилистите мите? Автомобилистите, първо да не мразиме мотористите, те са хора, не трябва да наричаме мотористите донори. Аз много се дразна, когато някой каже, тия донорите ли? Това е брутално, звучи вулгарно, гадно, не трябва да имаме такова отношение. Това са хора, които търсят емоция, ние не трябва да ги съдим за това, че те търсят емоция. Трябва да има обща търпимост, трябва да съжителстваме мирно по пътищата, а не да превръщаме пътищата в военно поле. И моля ви хора, не се разсейвайте, търсете ги. Мотористите трябва да ги търсим. Когато видим отдалече моторист, просто, дето се казва и примерно предприели сме, искаме да изпреварваме това при нас, нека изчакаме моториста да видим първо, да сме сигурни с каква скорост той идва отзад. Нали, не да бързаме да съдиме, не да бързаме да обвиняваме. Защото най-много се дразна, когато някой шофьор почне да говори, те уния правят тези какво си, те уния. Нема уния, ние сме това, хората. Ние хората ги правим тия неща и ако някой си мисли, че той е безгрешен, значи е в страшна заблуда. Всеки може да допусне грешка, утре може да сте вие. Днеска е моториста, утре може да сте вие. Затова по-концентрирано, по-внимателно, това е отговорна дейност, трябва да се пазим общо, взаимно. Това е което мисля. Заключението е, че автомобилистите и мотористите трябва да почнат да се разбираме и че трябва да почнем да се харесваме. Защото когато почнем да го правиме, тогава ще разбираме какво се случва при другия. Помислете на тия неща. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com, Facebook, Instagram, Safety Бричка Academy и на кой ми те да благодарим? Разбира се, на Държавна агенция по безопасно движение по пътищата, гумите Bridgestone и Bosch Engineering Center София, които ни подкрепят заедно с Most Auto. И правим тези епизоди за вас, за повече разбиране, за по-добро отношение и за това да се знае, че ние сме хора. Човешкият фактор е най-важният в движението по пътищата. И не случайно си зависи от нас. Мите, ако ще правим този епизод днеска за моторите, кой ще кара, бе, човек? То нашия, моля, кара мистер Катастроф. Не знам, бе, като го гледам, виж, той не може да кара мотор, това, гледай. Той ще падне, сега щупи чисто новия мотор. Гледай. Леко. Ни удари, чак. Какво става, бе? Как ще ние не можем да снимаме епизода? Ти верно не мога да караш, бе, човек. Ти не си човек, ама какъв е то? Какви сти?
Мале, чакай, аз съм измислил, Мите, ще оправим работа. Я вземи този скутер, да видим с него, ще можеш, защото това го карат и децата. Айде, дай да видим. Не, пали, айде, е тук. Айде, бетон. Айде, леко. Чакай, ще викна Той един не може да специален кара човек. въобще. Ще викна един специален човек. Но това и Господ не мога да му помогнем, погледни го. Гледай. Не, ще викна един специален човек, ще го научи. Добре, аз да ноша от Ангеле, ела за малко! Я да го научиш това да кара, моля ти. Абе, как ще го научиш? За какво ще го направи? Той за един ден... Той си знае. Айде. Леле, виж как тръгва от първия път. Аз ти казах, той го е научил както трябва. Ма той поне извънземен и направо му е взел силата. Така става в тия сили. Добре сме го забъркали, между другото. владеем, Добра естествено. смес.